За поредна година община Казанлък, исторически музей, Искра, общинска библиотека, Искра и краеведско дружество Иван Енчев Видео организират краеведски четения. Събитието ще се проведе на 24 октомври, вторник, от 10 часа в мултимедийната зала на музея. Докладите, които ще бъдат представени в тази годишното издание, са 15 и са насочени към историята на Казанлък и региона. За поредна година участие ще вземат както краеведи, така и представители на културни институции, учители и ученици. Сред докладите са мемуарите на полковник Мартинов от 23-ти пехотен Шипченски полк, Казанлък след освобождението си, старите казанлъшки фамилии, от които е композиторът Добри Христов, лични имена на българите от казанлъшка околия в хилендарски поменик от 18 век, Петю Ганин 1839-1913, още нещо за бита на българина в няколко жатварски песни от село Турия и няколко стихотворения за Казанлък, както и много други доклади. Финал на краеведските четения ще постави своеобразна дискусия между участниците.